Днес ще сменяме шарнири на това Рено. Шарнирите се набиват на носачите. За да ги сменим, трябва да махнем цялата главина. Първо махаме джантата, след това махаме спирачния апарат, заедно с стойката, за да можем да извадим цялата главина. Откачаме също амортисьора от горната страна. Така по-лесно махаме самата главина. Ето е главината. Махаме главината отгоре отдолу от ушите. Махаме тези шарнири от тези уши. И след като свалим главината, също така трябва да извадим и карето. Когато я сваляме, развиваме гайката. Чукваме я така да тръгне карето да се движи навътре. Сваляме главината. След това използваме този инструмент, за да извадим самите шарнири. Тръгнахме да вадим този. Избирате най-добрата приставка отдолу, в която да влезе шарнира. Тя служи за опора. А горната страна навиваме. И шарнира започва да излиза. Полеко просто излезе. Този модел са с набити шарнири. Ето го. Влиза така и обратно с ето този инструмент се набиват нагоре. Новите шарнири идват с канал тук и зегерка, което по принцип дават веднъж да се сменят. На втора смяна вече трябва да се сменят с носачите, тъй като леглото тук лека по лека се разширява. Има вероятност този шарнир да излезе, но при новите шарнири, които сме взели, са го предвидели, направили са канал и като набиете шарнира, слагате зегерка. По този начин възпрепятства излизането на шарнира. По същия начин и тук този шарнир излиза надолу и слагате новите шарнири. Имате освен тези два шарнира и шарнир на пружината. И сега ще ви го покажа. Така вече сме под буса. Не знам дали виждате, но ето го. Ето това. Ето е шарнира отгоре. Пружината ляга отдолу на моста, а отгоре се нанизва на този шарнир. За да ги смените, трябва с скоби да стиснете пружината и да я извадите. След това, при положение, че той е бил сложен и пружината го е натискала доста време, е заклинил и използваме ето този инструмент. Това е шарнира всъщност. Той седи ето така отгоре на носача и пружината влиза отдолу и влиза ето така. Когато махнем пружината, носача, т.е. шарнира, остава закачен на носача ето тук. Използвате този инструмент. Така, слагате ето този край така навътре. Сега ще го сложа ето така, защото не мърда шарнира. Слагате така и започвате да натискате. Слагате един болт и започвате да натискате. По този начин вадите шарнира от носача. Слагате новия. Когато сложите новия, натиснете го леко нагоре, колкото да застане. След това слагате пружината. Когато освободите самите скоби от пружината, пружината натиска шарнира нагоре и по този начин шарнира се набива в самия носач. Не е нужно да правите нищо допълнително. Пружината успява да си вкара шарнира в носача. Правите го на двете страни и това е така.